Аз сега съм заложил на комби Slick Derrick. Много добре работи тук при този излет. Не, нали? Няма нищо. Ага. Оп, двоен! Двоен! Риболовен дневник е предаване за модерен шаранджийски риболов. Защото риболовът не е само хоби. Това е начин на живот. Да се забавляваш, докато го правиш. Прекрасни хора, талантливи и изобретателни. Риболовът на шаран изисква практика и опит. Да експериментираме, да използваме правилните техники, оборудване и стратегии. Защото риболовът е извор на удоволствие и наслада. Да се наслаждаваме на прекрасните моменти на този невероятен спорт – шаранджийския риболов.